Благодаря, госпожо Председател. Уважаема госпожо Председател, уважаеми министри, уважаеми господин управител на НОИ, дами и господа народни представители! Проектобюджетът на държавното обществено осигуряване, който разглеждаме днес, е коригираният вариант на бюджета на ДОО, който беше предложен още от служебния кабинет с дата 20 април тази година, като този път в спешен порядък проектът е внесен от Министерския съвет с министър-председател господин Николай Денков. Тук трябва да отбележим, че той се предлага на база действащо законодателство с не предлага нови политики, с малки изключения, като първо се предлага обезщетението за отглеждане на дете, т.е. на малко дете за втората година да се вдигне от 710 лева на 780 лева. Една мярка, която парламентарната група на Движението за права и свободи ще подкрепим на второ четене. И другата мярка, която се предлага, това е вдигането на осигурителната база, върху която се осигуряват самоосигуряващи лица, земеделски производители и тютюнопроизводители. Една мярка, която категорично заявявам, че парламентарната група на Движението за права и свободи няма да подкрепим и на първо, и на второ четене. Мантрата, че, уважаеми колеги, не се вдигат проценти на вноските, е вярна. Но тук става въпрос вече за вдигане на осигурителна вноска. В мотивите на законопроекта е записано, че очакваните резултати от прилагането на проекта на закон на държавното обществено осигуряване за 2023 година е свързано с подобряване на финансовата стабилност на Закона за държавното обществено осигуряване и повишаване на доходите от социални осигурителни плащания. Аз бих казал, че това са популистски фрази, зад които няма реални аргументи. За каква финансова стабилност на държавното обществено осигуряване, уважаеми колеги, говорим, след като трансфера от републиканския бюджет, от държавния бюджет, става все по-голям в сравнение с отчета на изпълнение на бюджета на държавното обществено осигуряване за миналата година. Забележете, увеличението на трансфера за покриване на разходите се увеличава с малко над 2 милиарда и 500 милиона лева и достига 10 милиарда 225 милиона лева. Не знам по какъв начин се повишава социалната защита на осигурените лица, като всички, с малки изключения, плащания са замразени на нивата от миналата година. По отношение на макрорамката на предложения проект на бюджет, на първо място предлагате увеличението на приходите в сравнение с отчета за изпълнение на бюджета на държавното обществено осигуряване за 2022 година с около 1 милиард и 500 милиона лева, а предвидените разходи се увеличават с 3 милиарда и 700 милиона лева спрямо отчета за предходния период. На следващо място, разходите за пенсии нарастват с 3 милиарда, забележете, 533 милиона лева спрямо отчета за изпълнение на бюджета на държавното обществено осигуряване за 2022 година. Въпреки актуализацията на пенсиите, осъвременяването на пенсиите с 12% от 1 юли тази година, уважаеми колеги, забележете, малко над 340 000 души пенсионери в България остават, които ще получават пенсии под прага на бедност. А прага на бедност от 1 януари тази година е 504 лева. Позволете ми да кажа няколко думи за увеличението на осигуровките на самоосигуряващите лица, най-вече на земеделските производители и тютюнопроизводители. Тук, разбира се, е важно да отбележим, че традиционно се търси връзка между принос и права. Най-често аргументът е, че след години тези хора с такъв осигурителен принос ще получават минимална пенсия за осигурителен стаж и възраст. Значи, в осигуряването има един принцип. Принципът е солидарността. Солидарност между, ако щете, между поколенията, солидарност между тези, които получават високи възнаграждения, солидарност между тези, които получават ниски възнаграждения. Затова тези аргументи за нас не са основателни. Нещо повече, което е много важно. Осигурителният принос на тези, които получават минимална пенсия за осигурителен стаж и възраст, и към момента е около 70%. В никакъв случай ние не искаме да противопоставяме различни групи осигурени, като дадем пример, разбира се, с тези, които се осигуряват в сектор сигурност. Но тук, уважаеми колеги, не става въпрос за големи земеделски производители, не става въпрос за арендатори, не става въпрос за големи кооперации, за малки и дребен производител, който търси наистина възможност за оцеляване. Само за информация, при база за осигуряване 710 лева. Осигурени за всички осигурителни рискове през 2022 година са 15 327 земеделски стопани и тютюнопроизводители и 11 330 осигурени само за пенсия.
Останалите около 100 000 регистрирани земеделски са в сивия сектор. При новата осигурителна основа, която предлагат, т.е. да бъде 780 лева, земеделските стопани и тютюнопроизводители ще плащат годишно около 3000 лева. И това е без такса за счетоводител. Ако, разбира се, се осигурят на всички рискове. Сумата за нас е непосилна за тези отрудени хора. Техният проблем, уважаеми колеги, е не, че не искат да си плащат осигуровките в този размер, но те нямат такива доходи, които да позволяват тези плащания. Затова ви призовавам да помислим преди да гласуваме, особено когато става въпрос за най-уязвимите групи в България, и това са, разбира се, земеделците, които ни гласуват единствено и само за Движението за права и свободи. В заключение, проектът на бюджет, който е предложен от Министерския съвет, парламентарната група на Движението за права и свободи на първо четене ще се въздържим, като, разбира се, се запазваме правото между първо и второ четене да внесем наше предложение. Благодаря. Благодаря ви, господин Али. Има ли реплики? Не виждам. Други искания?